Здравейте, вие сте с Hotspot. Как сте, момичета? Добре. Как се казваш? Виви. Кога ще поздравиш, Виви? Мама и тати. Мама и тати. Ти кога ще поздравиш? Баба. Ти? Тя му се геница. Тя му се геница. Там мама, тати, баба? Не. Без тях. С коя песен? С Килата, аз съм 6.